Основен акцент в работата на областната дирекция в Стара Загора за изборите е профилактиката спрямо лица, за които е известно, че в предишни години са купували гласове, съобщи главен инспектор Иван Чолаков. В региона това са 25-30 души, известни като организатори на незаконната търговия с гласове на избиратели. С тях се провеждат превантивни разговори и им се отправят предупреждения за избягване на рецидиви. Създаден е оперативен щаб за работа преди и по време на изборите в областната дирекция. Главният инспектор Иван Чолаков анализира криминогенните фактори, които влияят върху оперативната обстановка в Старозагорска област. На първо място това е централното разположение на града и бързият и безпрепятствен достъп на различни организирани престъпни групи. Вторият по значимост фактор е относително доброто материално състояние на населението. От друга страна, фактор, който е постоянен и актуален за цялата страна, това е наличието на икономическа криза, която е много сериозен фактор за развиването на криминална дейност и обуславя сериозният бум, който настъпва принципно в сферата на престъпленията срещу собствеността. Главен инспектор Чолаков запозна медиите с резултатите на областната дирекция в Стара Загора, сравнени с другите по-големи дирекции в страната – Столична, Пловдив, Варна и Бургас. По отношение на разкритите престъпления, Старозагорската дирекция на първо място с близо 35% разкриваемост, докато при другите този дял е от 23% в Бургас до 33% в София. Общият брой на регистрираните престъпления в област Стара Загора за 8-те месеца е 2792. Спад е отчетен в броя на грабежите, на кражбите, включително домови. Увеличава се броя на престъпленията с наркотични вещества. От 77 за миналата година, сега са 108, информира главен инспектор Чолаков. Подчертан растеж се наблюдава и при икономическите измами. За 2014 са 46. Данните за пътната безопасност сочат, че в област Стара Загора са регистрирани 155613 моторни превозни средства с 224000 водачи. Лек спад има в броя на регистрираните транспортни произшествия от 1107 през миналата година на 1049 през тази. Констатирани са над 24000 пътни нарушения. Новата тенденция е засиленият контрол върху нарушенията, извършвани от пешеходци, информира още инспектор Чолаков.